Така, всеки понеделник и четвъртък си имаме Дашев и аз съм спокоен, и Сашо е спокоен, защото ще има какво да се хапне. Благодаря ви. Отскоро и петъкът е подсигурен, което внася допълнително спокойствие в нашия екип. Ама добре, че Лео Бянки ден се вика в този живот да дойде да сготви всеки петък и то италианска кухня, любимата ми. Както се казва, un italiano vero, както казва Тото Кутуньо. Така е, Лео отново е тук с рецепта за вегетарианци и все пак постите започнаха. Лео, здравей! Здравейте, Леси, здравейте. Какво ще готвиш днес за нашите зрители и за мен? Сашо, благодаря ти. Днес съм ви приготвил нещо наистина малко по нестандартно. В случай то е една салата, кой може също да се предложи като предястие. Съм мислили за вегетариани, не за вегани, за вегетариани, защото имам млечни продукти. Ще направим просто една бурата с малко моцарела и едно песто дженовезе, кое е малко по-различно от обикновено песто. Тоест, сега момента имаме вътре базилика с зектин, малко водичка, добавяме малко пекорино, това е сирене, овче сирене вътре. Добавяме на същото време малко черен пипер, който си е кубо да дава малко пикантност, да отворим сетивата в нашата уста. Малко солта, като казваме зектине вътре, и кубово базилика, кое много е важно. И тук не търсим и да имаме просто песто, да е точно гъсто. Идеята е тук аз даже да намираме някои капки от тази место, кое правиме. Така че за това добавяме малко водичка, защото така и наричам повече отколко песто, вода от песто. И един път, че имаме тази консистенция, къде има малко повече вода, преключим, разбира се, с пасатор. Ето го така, минаваме вече с пасатор. Отиваме да намерим малко капки, така че го минаваме в една цетка, която много е тънка. И ще търсим и наистина, като съм казали, малко водичка зелена. Не ми трябва много. Трябва малко да давам свят на салата. Даже за мен вече ми е почти окей. Не съм сложили чесън, като обикновено се използва в песто, защото искам да е малко по-лежерно, кога отивате да, примерно, поканите някой гост или приятели, нали, да не ви ухае много устата, как се нарича, но да има просто само вкус на базилик. Така че имаме малко водичка. Момент ракедрови ядки стана малко попечени, съм ги сложили малко да се пече. И сега идва този кубов момент да нарязаме два вида домати. Тоест, тук имаме чери домати, който това е вид кампари, малко по-дълги като формата. Кога вземаме примерно към 50-60 грама, мисля, че е достатъчно от чери домати. Вземаме също време жълти чери домати, къде тези жълти чери домати на мен лично ми харесва много, защото има малко по такова сладък вкус, кой има контраста с киселината от кампарито. И ето го, имаме вече нашите жълти домати. Много е бърза тази рецепта и наистина много изглежда красива. Сега вече е време да, как се казва, да плетвам нашата чиния. Това, което търсим, беше точно тази вода от базилик. Даже ни може така спокойно да го сложим. Ето го. В чиния. На същото време вземаме бурата. Бурата какво е? Понякога някой се опита какво е точно тази бурата. Бурата е като една моцарела, само че вътре в бурата има сметана, мазло и на същото време има и мляко. Тя е в средата. Около тя вече, около нея вече почва да сложиме домати. Като казваме жълти домати, може да са разбъркани едно една нагоре, другото една надолу. Така малко да са разместени. На същото време червени домати. Кампари, на същото време да има малко контраст. Ето го така. Малко от нашото пекорино, защото това са продукти, кои са сложени вътре в песто и така е хубаво да се добавяте и вътре в салата или предясти, като съм казал. Малко от нашите кедрови ядки, кои вече те са печени, така че просто може да ги изложим така тук и там. Да има малко крупковина в нашата салата. Окей. И, за да има малко контраст и да е малко по-различно, ние сме взели такива мини моцарели, че изглеждат наистина много красиво. И
Има доста протеини в тази салата и различни контрасти на вкус. Защото като казваме, базилика си е доста интенсно или силен. Може би по дума поточна. Така че горе-долу сме преключили. Вземаме малко от мини базилика за украса. Той винаги ухото иска да вижда красивите неща в чинията, защото ние първо се храним точно с очите, след това с стомак. Така че ето го тук. Имаме вече и украсата в нашата чиния. И накрай, разбира се, едно кубово екстра вържин зектин. И затворим с малко черен пипер и малко солта. Много е лесна като предяствие или салата, красива за очите. Аз надявам се е вие да опитате вкъщи. Продукти може да ги намирате в България без никакво проблеми. И така че се радвам наистина да имам коменти за тази рецепта. Сашо, десен.